Добре дошли в тази годишния влогмас. Днес съм пуснала първият giveaway. Направих една бърза фотосесия. Това е новата машина, която си закупих преди малко. Съм готова с сладките. Това е грамофон. Супер стари получи. Готова съм с опаковането ми, който между другото се получи. Готова съм с грима. Здравейте! Не мога да повярвам, че записвам видео. В момента бързам и слизам към града, но пък в същото време искам и да снимам и затова съм ви сложила там. Добре дошли в тази годишния влогмас, който със сигурност няма да бъде всеки ден, защото няма да имам тази възможност да времето да качвам постоянно. Идвам към града сега, за да взема храната на Ванеса. Имам да дам една поръчка на едно момиче. После ще се качим. Имам да направя друга поръчка. Искам ми се днеска и да украся. Ще видим. След обеда пак ще трябва да сляза към града, защото трябва да изпратя една поръчка. И още взето дните ми така минават. Когато имам поръчки, съм заета почти целият ден да ги правя. И затова не ми остава много време да снимам, да качвам, тъй като не е много и разнообразно ежедневието ми и не мисля, че ще ви бъде много интересно да гледате. Ето да ви покажа и поръчката как съм опаковала. Нищо не се вижда, защото е опакована, но снимките ще кача в страничката. Винаги опаковам ето така хубаво, за да е готова направо за подаряване. Да изчакам малко, защото момичето в момента е заето, докато й дам нещата. Само да ви кажа, че може да влезете в страничката на Passion Cakes. Ще има линк отдолу, тъй като днес съм пуснала първият giveaway. За първи път правя по случай празниците и ще се радвам да участвате в Instagram. Ще бъде играта. Друго. Да, пуснала съм и коледни турбички. Направих една бърза фотосесия на тези красоти. И сега започвам с опаковането, преди да започна следващите сладки. Тези са готови да пътуват. Едва ли ще ви бъде интересно, но това е новата машина, която си закупих преди малко. Тя е за опаковане на сладките. И да, ще видим въобще как работи това чудо. Готова съм, започвам с сладките, защото ако искам да сложа елхата днес, трябва бая да се забързам. Че съм готова с сладките, декорацията е готова, изпекла съм бисквитите, направила съм мафините и започвам след малко да сглобявам нещата и ще ви ги покажа. Мисля, че пренесох всичко нужно и е време да започнем да сглобяваме елхата. Нали, Ванеса? Да. Ще ми помагаш ли? Да. Лъжиш ли? Да, лъжим. И що ме лъжиш, бе, мамо? Когато положа. Да, айде, почваме. 2 минути по-късно и моята помощничка се отказа да ми помага. Ще хапваш круасанче ли, мамо? Да.
Закачаш ли го? Закачаш ли топченцето? Да, питам Да, готови сме с декорацията. И общо взето, да, тя е същата като миналата година, не е нищо особено, затова не съм показала подробно кое как украсявам, защото миналата година го бях снимала същото. Сега малко по-набързичко, така колкото да се внесе лек уют. Нали, мани? Да. Нов ден, нови задачи. Днес е втори. И аз съм събрала тук няколко неща, които ще трябва да опаковам, тъй като на 3 Галин има рожден ден. И сега ще ви покажа какво съм му купила. Това е грамофон, обаче няма да го отварям, тъй като той ще го отвори сам. Надявам се да бъде хубав и най-вече да работи. Наистина да е качествен. И другите неща, които съм му взех, само секунда. Ето тази плоча на групата Чикаго, 80-та година. По принцип той много обича ретро музика. Тук тези всичките са от баба. Тези плочи са сигурно на поне 50 години. Супер стари плочи. Ето тук на Тоника има, на Оскар Бентън. Аз не ги знам тези. Баба ми е човек, който обича много да запазва неща, така че в тях със сигурност могат да се намерят доста ретро неща от 40 години. И набързо ще ви покажа и какъв ваучер взехме, тъй като Нейли, моята свекърва, има на 4-ти рожден ден. Ето така и направихме един ваучер за масаж и ето такава турбичка с козметика и една картичка, която сега с ето тази хартия ще трябва да опаковам нещата. Хайде. Готова съм с опаковането. Мисля, че се получиха много добре опаковани и двата подаръка. Това пък направо все едно е от... все едно съм си го поръчвала. Подаръцът е под елхата и сега се залавям с другата част от изненадата, която мисля да му направя. А именно бенто торта. Те са мънички 10-12 см. Намисляла съм от това. За съжаление обаче си намерих форма. Обиколих целия град, за да намеря такава 10 см и никъде не намерих. И така, когато стане, ще ви покажа как се е получило. Докато чакам блата ми да изстине, който между другото се получи добре, само че е малко по-нисчък. Хапвам остатъка от блата с малко млекце и започвам след малко да я сглобявам с крем и с ето такова сладко от боровинки. Тънта! Само не искам да ми се смеете, защото това е първата ми торта, която, ако ви покажа между другото картинката, няма нищо общо. Да, като цяло толкова много клипове съм изгледала на тия торти и изглеждат супер лесни отстрани. Обаче дори един надпис да се напише е много трудно. Естествено трябва много техника и много опит. Да, просто все пак е симпатично, нали? Това между другото, колкото до ламта ми, исках да направя 10 см, както ви казах, но имах 12 см. Формичката, да, мисля, че не е чак толкова зле. Поправям в момента грима си и след час, може би някъде, ще ходим да празнуваме рождения ден на Галин. Не знам дали го споменах по-рано, но да, тази вечер ще ходим. Той има утре на 3-ти. Да отпразнуваме неговият рожден ден. Продължавам с грима. Готова съм с грима. Какво нещо е спиралата. Променя супер много вида. И съм готова да тръгваме. Така че ще снимам направо от там, ако има нещо интересно. Искам да ви пожелая весели празници и весело посрещане на новата година. Има такова. Страги. Айде си кажи, защото ще ляза аз вече. Добре, защо бе чу?
Включвам се, за да сложа край на този влог. Снощи си прекарахме супер, беше много хубаво. Радвам се, че успях да споделя тези моменти, кратки моменти с вас. Миналата година, който е гледал влогмас, знае, че бяхме в болницата с Ванеса и точно на рождения ден на Галин и съответно не успяхме да го отпразнуваме. Тази година съм благодарна, че имахме тази възможност. Галин много си хареса подаръка, просто беше супер въодушевен и беше много щастлив от това, че му подарих грамофон. Толкова развълнуван, не го бях виждала скоро, честно казано. Много му хареса. И радвам се, че така успях да го докосна много с този подарък. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да се абонирате и да харесате. Ще се видим с вас в следващата такова. Чао!